Здравей всички, аз съм Гутка 47 от Върха СТВ и днес ще разгледаме набързо какво точно е променено в новия апдейт на Dota 2. Като казвам предвид набързо, имайте предвид, че този клип сигурно ще стане 30-40 минути, защото Change Over е дълъг. Но... New Bloom Festival, това явно ще е един от новите евенти в играта. Имаше Halloween event, имаше коледен евент, защо пък да няма и още евенти. Доколкото разбрах, най-вероятно играта ще е подобна на тази с Рошан, ще трябва да бити, нали, крип и ще може да си фармите итими, както предишните евенти. Но честно казано не съм се интересувал много от него и чакам, нали, целият евент да излезне, да разучи нещата и тогава да правя видео за самия евент, така че ще игнорирам голяма част от нещата, които виждате на сайта и ще отида главно да чета чейнджлога по промените по героите и предметите. Така че ще сложа линк, нали, за всичко това, за да може да прочетете вие, нали, какви са промените и какви неща най-вероятно ще бъдат добавени за евента. Но по-важното за мен е това. Terror Blade е добавен в играта. Сега, аз не мога да коментирам много Terror Blade, защото, как да кажа, когато играх Dota 1, много малко хора играха Terror Blade, поне, нали, с тези хора, които аз играх. И единственото шибано нещо, което помня за него, е шибано ултимейт, който буквално променя вашия хелт с хелта на някой от противниците ви. Кое значи, че ако някой ви остане на, да кажем, 5-10 хелт и ви успеете да слапнете хелта, на другия човек ще му стане много тъп. Така че да, това е изключително досаден ултимейт. Няма да говоря за другите скилове, най-вероятно скоро ще излезне видеото на Dota 2 Cinema, може да гледате там, те много добре обясняват какво точно правят скиловете на героите, как да ги използват и така нататък. Имаме аркана итем, както винаги, ако случайно не знаете какво е аркана предмета, т.е. буквално най-хубавия вид скин в играта. Аркана скиновете струват доста, някои вървят по 20-30 евро в маркета, наскоро не съм гледал цените, защото, нали, няма никакъв шанс да си го позволя, но променят героя изцяло, променят му визуално скиловете, променят аудиото на героя, като цяло е, нали, най-хубавия скин, защото променя героя изцяло. Доколкото знам, Лина и Legion Commander имат аркана и тими предмети, както и да. Така, арканата ще даде на 6 февруари, може да купите, ако я купите, нали, докато е New Bloom Festival, ще получите Exalted Quality, което на повечето хора няма да им покана, както да. Едно ново и интересно нещо, ще вкарат рандом абилити драфта. Ако чуете кое е това, избирате си герои и получавате различни скилове. Когато акаунта ви дигне 11 лева, ще имате рандом абилити драфт и ще може да играете игри, където ви, нали, избирате си герои, дава ви различни скилове и ходите самелите. Това е адски приятно. Аз бях играл къстъм лобита с такива, нали, такъв мод и е изключително забавно и комично да видите как някой Свен пуска коговете на Clockwork, които правят към 600 pure damage. Да, беше доста забавно. Даже мисля, че го имам хайлайтнато, скоро трябва да кача в YouTube. Сега нека да прочетем промените по играта, които са доста. Сега, когато не си изберете герой и времето свърши в Алпик, почвате да губите злато на секунда. Това е хубаво, защото имаше доста игри, където хората буквално не си избираха герои, защото адски много искаха да контрират другия отбор, особено на ранкът. Имаше и хора, които буквално не си избираха герои, докато криповете не са спалнати, не са срещнат. Хора губиха много експириенс, само и само за да не бъдат контрирани. И това беше досадно. В смисъл, забелязвах го в някои от игрите, дори на стримове, като гледах, имаше подобни хора, които не си пикваха герои, така че буквално сега, ако не си пикнете герои, ще губите злато, което, нали, буквално има наказание. Преди нямаше, може да се изчакате колкото искате. Така, Alpic Selection Time Increase, нали, имате 60... имате 75 секунди вместо 60, извинявам се, да си изберете герой. И препик тайма е направен на 90 секунди от 75. Като цяло има повече време за пикване на герой и така нататък. Рошан вече не спира да се апгрейдва хелта, демиджа и арбора 45 минута. Това е защото преди време, когато, нали, мине време. Нека да обясним как работи Рошан, ако случайно не знаете. Рошан
в самото начало е здрав и с всяка измена момента ставаше по-здрав, с повече хелт, повече демидж, повече армор. Но това спираше на 45-та момента. Сега явно ще го махнат, защото да стане по-труден и по-труден и по-труден, нали, лейт гейм, не да отидете да го убиете за по-малко 10 секунди. Upgrade рейта му е увеличен с 25, което значи, че би трябвало да става по-здрав и по-здрав. Това е бъф за Рошан, защото в момента, поне като играете, ако имате един медалон, ако скупите един медалон, може да му намалите армора и да убиете Рошан изключително лесно. Почти без проблем имате ли медалон, това е най-хубавото нещо за убиване на Рошан. Просто му намалите армора и той умира изключително бързо. Сега с тези 20% би трябвало да е малко по-дрън за убиване. Баунтито му е променено от 105 до 600 голд на 150 на 400 голд, което е, не знам, хубава промяна. Buff early game и nerf late game. Сега нека говорим за героите. Недвижна на Вахимиста е намалена от 1400 на 800, което значи, че буквално няма да виждате абсолютно нищо в тъмното. Както би трябвало да, защото 1400 на Недвижен рейндж, при положение, че може да хвърлите стън на огромни разстояния, които стънва за 7 секунди преди. И сега вече е нърфнат на 5,5. Беше доста overpowered. Така че да, нърфнат Недвижен вечерта ще виждате по-малко. Стънът вече стънва само за 5,5 секунди. А не за 7, както преди, защото честно казвам, в момента, в който купите Shadow Blade, можеш да убиете почти всичко, ако сте максили стъна. Така. Друго нещо, което е променено, Stable Concoction вече не се зарежда, докато е във въздуха, което... но малко хора знаеха това, обаче преди време, ако изстрелите стъна, буквално той се чарваше докато лети. Което беше много, много хубаво, защото можеше да хвърлите стъна малко по-рано, няма смисъл да го зарежете... Никой нямаше смисъл да го зарежете до края. Просто ако хвърлите, той във въздуха се зарежда и стъмвате за възможно най-дълго време. Така че вече са го правили това. Ice Vortex Spell Damage Amplification Increased. Ice Vortex ви буквално ще е малко по-хубав. Хората ще дадат повече демидж. Дурацията му също е увеличена на 16 секунди от 12 секунди, което според мен е хубаво, защото това скил изкарат скил много мана, пък Ancient Apparition за няма много мана. Това е един от героите, с които не мога да се оправя. Ice Vortex Aura Stickiness Increased from 0.1 to 1 станата 0.5 Aura Value. Това е Stickiness, мисля, че това е колко време са маха Ice Vortex, като излезнете от него, вече е направен на 0.05 от 0.1. Така, Anti-Mage е бъфен, но ультимейта му вече прави демидж в по-голямо алоэ с 150, което буквално е... колко? Една трета? Един доста хубав бъф, ако се скупчи на... групичка може да пръснете доста хора, съм имал игри, където Anti-Mage ме е убивал само с плаша на ултимейтите, тъй като ултимейтът нашия Storm Spirit, който имаше нещо типа на 3000 мана. Не беше хубаво. И са променили таргетинг курсора за мана Void, така че ще виждате алайта, доколкото разбирам. Акс вече има 3 HP Regen вместо 2. Не знам какво да кажа. Може би ако играете гора вече ви е доста по-хубо. Berserker Scout Duration е бъфан, да покладам таунтвате с 0.2 секунди ма повече. Някой знае какво. Berserker Skull cooldown rescaled from 10 на 16, така, значи буквално ви карат да си бъфите, да си дигате таунта. За разлика от бригади, го дигате един път и нещо смисъл да го дигате повече. Защото пак можеш да отлепите някой. Така че вече имате по-голям cooldown. Атака анимацията на Батрайдер е подобрена от 0.5 на 0.3. Какво значи това? По-лесно фармене. Ако играете много Батрайдер, най-вероятно ще забележите. Ако не сте го играли въобще, много не ви показва това. Beastmaster Call of the Wild Hulk Duration Reduced from 60 и така нататък, така, 60. Буквално гаргата ви е нърфната и ще живее само 60 секунди вместо както беше преди 60, 70, 80, 80, нали, според това колко сте дигнали скила. Така че гарга нърфната 20 секунди. Също се е случило с прасето, но доста по-зле. 70, 80, 90 преди, а сега е 60. Значи преди буквално имаше прасе за 90 секунди, а сега имате прасе само за една минута. Това прасе беше хубаво преди, защото аз лично го използвах някой път, ако подминавам някой еншент и спалнах едно прасе. Използвах прасе за стак на еншентите и можех да го направя два пъти. А сега мисля, че ще е или трудно, или невъзможно да го направя два пъти. Освен ако не е в напълно точния момент. Но, сега хубавото нещо е, че пък като използвате Call of the Wild, вече не унищожавате предишните си съмони, което мисля, че значи, че може да имате две прасета и две пилета. Не съм 100% сигурен, като излезне пача, трябва да се пробва. Bloodseeker
Търст вече ви дава малко повече спид. Всъщност, повече спид late game, по-малко спид early game. Но въпреки, че early game е нърфнат не е толкова много. Променение от 7 на 5, от 14 на 15 и от 21 на 25, така че това според мен е хубав бъв. Bloodbath now gives default hero kill benefit instead of only health if he is within the 300 away. Мисля, че това е... че е Bloodbath-а ще ви дава пълния хил вместо 50%, ако сте близко до героя, който е умрел. Не съм 100% сигурен, извинявам се, не играя въобще Bloodseeker. Ultimate-ът на пандата е бъфен. Вече ще може да го използвате сравнително повече, като кулдаун на последния левел е понижен с 4 секунди. Това е хубаво, защото като цял Брумастера не е поне според мен хубав герой, който е във файт и няма ултимейт, така че да, ще може да се биете на всяка минута и 4 секунди, което е супер. Бръсълбак, без демидж и джузбай 4, намали само демиджа. Малко по-трудно фармене с бръсълбак, въпреки че това според мен една от най-хубавите анимации, след като дигнете 6 лева може постоянно да препомпвате кулса за бонус демидж и да си фармите без проблем. Брудмадър. Вече не може да излезе от мапа. Най-после, след всички тези години, Брудмадъра не може да излезе от шибания мап. Ако случайно не знаете какво е това... сегашният Брудмадър, когато се сложи пайжента, може да мина през дървета, но... може да излезе извън самия мап. И ако сте меле герой, невъзможно да го... убиете, дори да съборите всички дървета, дори да е тракнат, просто не може да го ударите, защото извън шибания мап. И ако е построил мрежа от пайжени по ръба на мапа, може просто да се тръгне. Но това вече няма става така, това е хубаво. И това също важи за други скилове с патинг, като спектър, батрайдер и така нататък. Така че с спектър вече също няма може да се излезе от мапа, но ще може да се минава през дървета истини, ако са вътре в мапа. Така. Spin web no longer provides 200 vision. В момента пайжната ви дава един малък вижън около центъра е. Това ще бъде примахнато, защото някакъв път 200 вижън не е много, ама 200 вижън ме е спасявал. Особено ако сложите пайжната точно на някой, как да кажа, choke point на дървета и след като дървета се респаунат. Преди се чупиха дървета, са вече не. Но то 200 вижън можеше да ви спаси от ганки и така нататък. Така, Fleet Patting is now removed the enemy has vision on you, което буквално значи, че ако ви дъснат, вече няма да може да минавате през дървета, което значи, че той шибан герой вече няма да е толкова досаден за игра. Нали, срещу него. Защото преди отивате, траквате го, пали джапанките, забива се в дърветата и освен ако нямате тимбърсал или нещо такова, което може да отсече всички дървета, сте прецакани някъде да го убийте. Сега вече плът само един дъст и Брудмадър ще тръгне да бяга по пайжната си, бързо и ще избегва тази. Както би трябвало да е. Така, какво става с Кентавър Уорлънера? Ултимейта му е бъфен, кулдаунът е намален. От 120 секунди е намален на 90 секунди, от 90 секунди на 75 секунди и на последния лес остава 60. Така че early game, буквално ултимейта ви е бъфен. Може да го пускате на всеки 90 секунди вместо за 120. Така, power коговете вече няма да искат 3 удара, за да се щупят, ми ще искат 2, 2, 2, 3. Така че буквално вече трябва да дигнете power коговете на четвърти левел, за да трябва да се ударят 3 пъти, за да се избяга от тях. 2 удара е доста малко, нали? Ако случайно хванете някой в пауър, колко е някой спорт, може да го спаси доста бързо с 2 удара. Така че това е хубав нърф, защото нямаше, поне според мен нямаше смисъл да се дигат повече от един път early game, или може би просто аз играх с шибания билд, в който се опитвам да убия някой с куши на 6 левел с другия си скил, но няма значение. Според мен е хубав нърф. Така, Base Intelligence, Reduce by 3. Еми Crystal Maiden като вече е малко по-тъпа, но не знам защо направя това. Може би защото с аурата си получахте ненормален мана реген. Преди време тя беше един от героите, които дава супер много мана реген на абсолютно целия си отбор, но тя самата никога нямаше мана. И след бъфа на пасивния скил, вече през повечето време, нали, не може да се опаквате от безмание с Crystal Maiden, така че може би затова е намален Intelligence. Ion Shell cooldown е намален от 10 на 9 секунди. Това е досадно, ако играете с меле срещу Darkseer. Може би знаете какво е да фармите шибани крипове с Ion Shell на тях. Досадно е, сега може да ги пуска още по-бързо. Wave duration increased from 20 секунди до 24 секунди. Мисля, че бъв, нали, сравнително хубав бъв на ултимейта на Dazzle. Нали така, Wave беше ултимейта, надявам се, че не говоря глупости днес. Това е хубав бъв.
ултимейта му не е нещо специално. В смисъл, хубав е, ако успеете да го пуснете на противникови отбори и направите армора му на минус 1000. Но повечето хора не го използват както трябва преди файтове. Така, екзорцизма е нърфнат. Поне кулдауна му е увеличен, така че няма да пускате цяло ято шибани призрачета на всяка минута и 4 секунди и ми ще трябва да изчакате почти 2 минути. Но Silence ви е бъфен. Silence вече има много по-голямо АОЕ. АОЕто на Silence вече е 425. Вместо 350, така че това е хубаво. Dead Prophet има много хубав Silence и сега Silence ще стане още по-хубав, особено ако намерите някой кастър преди файт или по време на файт. Това е много хубаво нещо. Сефовето може да фанти повече от... може да фанти и 5 човека, зависи колко се стъкнете. Dragon Tail cooldown rescued from 9. Добре, Dragon Tail е нърфнат, нека го кажем early game. Правят така, че скиловете да стават с по-малко cooldown late game и early game да не се спамят толкова много. Reworked at Silence, какво е това? Значи предишният Silence беше такъв. Имахте 900 range, имаше 300 радиус и Silence-ваше хора за 6 секунди. Имаше 13 секунди cooldown и искаше 90 мана. Това е нали доста хубав Silence за Agility K. Но сега какво става? Разликата е така. Изстрелвате, вие пускате вълна, която Silence-ва и пуска малък неинтерруптив кнокбак. Което значи, че това е кнокбак, който ще бута хората назад, но няма да спира чанали. Новото е 250, дистанса е 900, Silence Duration е 3-4-5-6 както преди. Knockback дистанса е 350 за най-близко и 0 на 900, така че колкото по-близко са до вас, толкова по-хубав Knockback ще имате, а Knockback Duration е 0,02. Което може да ви спаси, доколкото разбирам. Ако някой ви скокне, ще може да го бутнете назад и да го Silence-нете. Което е доста хубаво според мен. Окей. Earth Spirit. Earth Spirit е нърфнат. So, не точно нърфнат, ами направен така, че да е по-труден за ползване, отколкото беше сега. Защото нека да си признаем, ако сте играли Earth Spirit, откакто излезна, Тогър е чупен. Тогър е много щупен. Шома с го игра толкова добре, значи самия герой трябва да е щупен. Иначе е изключително забавен. Просто обикалите надясно иритите хора и комбото ви беше ужасно. Просто пускате камък на главата на някой, стъмвате го, търкалите към него, рите си го в отбора си и той умира. И това беше неизбежно, тъй като камъка падаше инстант рейнджа на геомантик грипа. Е така, геомагнетик. Аз съм ужасен човек. Рейнджа на геомагнетик грипа беше огромен и просто нямаше как да избягате. Ако сте в огромния рейндж на този грип, вие ще издате камък, кой ще ви стънни, след което най-вероятно един Earth Spirit ще се търкуни във вас и ще ви срита наобратно. Така че буквално са се разменили скилом. Сега в момента, ако пуснете камък върху някой и го дръпнете към вас, нали, той мини през някой, ще му направи 5 секунди Silence и ще прави 250 damage. А преди нали, стъмваше за 2,5 секунди и правеше 125 демидж. Добре, сега Boulder Smash, което е скила, който буквално вие ритате камък, вече ще прави нали, 125 демидж и когато камъка премине през някой ще го стъмва за 2,25 секунди, което буквално значи се разменили скиловото. Сега ще трябва да ритате камъка и камъка да отзели някой и ще ви е много по-трудно да стъмвате хора. Така че комбото в момента става доста по-трудно според мен. Всъщност, чекайте малко. Комбото в момента стане невъзможно. Поне не да започне с стън, ще трябва просто да съдем свати хора и да се търкуните в тях. И да оцелите. Окей. Okay. Geomagnetic Grip now kills 3 along the path of Dragged Allied Hero. Защото преди време, ако седяхте от един край на гората, да кажем, тук сте вие, това е синото е гората и тук е вашия съотборник, вие можете да го дръпнете през гората и да го спасете. И другият отбор ще се чуи как да мине през дърветата или нали, да ви настигне, за да го убие. А сега в момента ще чупите дървета. Така че ако случайно някой гони вашия съотборник, ще може да го настигне през дървета и да го убие най-вероятно. Така, ритането, което имате,
вече ще се блокира от Ликен Сфер, което е хубаво. Фиксна ли са бъга, който прави така, че може да каствате геомагнетик грип on Magic Immune Allies? Това не знаех въобще, че е възможно. Никой не съм си пускал геомагнетик грипа върху някой, който е имюн, но както и да е. Fix Boulder Smash Being Able to Target Magic Immunity. Това също е явно минавало и през Magic Immunity. Fix Throw Boulder Travel Distance Going Further than Intended if you use a stone remnant near the end of the road. Това за жалост не знам. Това е някакъв бък, който не съм виждал никога в игра, но доколкото разбирам, ви е позволявал да стъркаляте повече отколкото трябва. Окей, това е нърното. Остава тук Earthshaker. Movement Speed ви е бъфен. Имате с 10 повече Movement Speed, което честно казано е хубаво, защото след като си пласнете пилъра, ще настигнете някой, за да го стънете още един път. Самия герой е много гарен, докато не вземете Blinddagger. И вече имате малко повече стрейнт, ще имате малко повече демидж, малко повече хелт. Супер. Enchantress-а, армора е намален. Не знам какво да кажа. Не знам дали това ще промени шибания и джунгъл, но най-вероятно не. Black Hole е бъфан. Имате цели 25 повече рейндж, когато се пускате Black Hole, така че може да фаните някой на ръбчета. И каст рейндж е бъфан с 25 рейндж. Супер, вече стигате колко? 50 рейндж по-далече. Супер. Сега това е не от големите промените, като вие се звоите любими герои. Хроносферата. Ultimate ви ще имат с 20 секунди по-малък кулдаун late game, което е хубаво, защото late game ви ставате един от тези хора, които искат да правят тимфайтове и ултимейта ви трябва за тимфайтове. Защото late game Faceless Void може просто да утне някой отбор да унищожи 3-4 човека от тях, според това зависи колко е нафармен. Това е много хубаво, защото сега поне се надявам, че няма да губя игри, защото ултимейта ми е на кулдаун. И другото нещо, кога сте в сферата, ще имате 1000 movement speed и face. 1000 movement speed, значи схемата е така, че ако случайно гоня някой, или да кажем двама-трима героя, и ги фана на външния ръб, нали, на далечния ръб на хроносферата си, преди време губих супер много време, за да претърча през самата сфера и да стигна от тях. Сега в момента с 1000 спид буквално ще се телепортирам. Така че вече движението в сферата ще е много по-бързо и ще може да бъдете хора много по-сно. Също така шибания таймлок иска по-малко мана. Блинкът на Faceless Void, който всъщност не е блинк, но така ще го наричаме. Скилът, с който ви скачате. Искаше 120 мана, това е доста мана. И това е на герой, който поне за мен има проблеми с маната, освен ако не му купите Battle Fury. Винаги нямах мана, освен ако нямах някакъв Keeper of Delight, някой, нали, отбор не има много Arcane Boots, аз никога маната не ми стигаше. През цялото време задържах тредовете на мана и пак маната не стигаше. Така че това е хубаво според мен. Ще игра повече Void след пача. Така, Burning Spear Duration Increase from 7 to 8. Значи buff за Burning Spear, още една секунда, което значи още един тик на демидж, което значи, че Хаскар ще е още по-засарен early game. И на Vitality бонус Heal Bill Offer. Така. И на Vitality Boost-а е buff-ен и ще взима 75% от Primary атрибута, което прави буквално хелт ви доста по-хубав, което е хубаво. И Cast Range му е бъфен, страхотно. Това е един хил, който много хора не използват. За повечето хаскари съм виждал да го използват само единствено върху себе си по време на битка. Обаче, ако хвилните някой от вашия отбор, също е много приятно. Така, Invoker. Forward Spirit Armor Reduced from... Oh my god, това ще е много трудно за четене. Значи преди спиритите му са имали 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, така нататък армор, нали? Според левела им сега ще имат 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, като цяло с 2 армор по-малко. Това е може би, защото тия спирите са адски досадни, особено ако сте саппорт. Има игри, където аз играя Рубик и Инволкър да се пуска шибаните спирите. И ги пращате просто да бият по мене. И аз не мога да ги убия, в смисъл не мога да ги убия с аутоатаки, скилът ми няма да ги убии и просто трябва да тръгна да бягам към кулата. Или да се откажа от файта или не знам, защото те болят доста. Те болят доста и не умират и ще ви бият много време, даже може да ви убият най-вероятно. Или ако не ви убият, поне ще ви оставят на малко хилът и няма да искате да сте в битката. Атак рейнджа им е намален от 300, what the fuck is this? Атак рейндж редюс фром 300 на 900 до 300 на... рейнджа им скилваше доколко помня, така че вече ще има 690 рейндж вместо 900.
Вау, 900 е бая рейндж. Даже не знах, че има 900. Това показва колко много... Не знам за шибани инвокър. Ох, EMP-то е бафено, това е ужасно. EMP-то, ако случайно не знаете, е един огромен AOE скил, който точи в момента 550 мана. След бафа ще точи 550 мана. Ай, всичката мана на някои late game agility carry-та. Или поне половината им. Holy fuck. Това ще е досадно. EMP Delay-а е намален от 3,7 на 2 на 2,6. Значи EMP Delay-а винаги ще е 2,6. Окей. Поне late game ще ти може да се избегне. Алакрит има на Cost Reduce for 75-45. А доколко помня, Алакрит си беше скила му за Attack Speed? Надявам се, че не се бъркам. Извинявам се. Ако съм сбъркал, оставете коментар, да ме поправите. Ghost Walk Movement Speed from минус 30. Вау! Вау! Вече на последен лео Ghost Walk ще му дава 30 Movement Speed. Интересно. Той е супер досаден с шибане си Ghost Walk. Също още по-досаден. Супер. Така, демиджът на... Не мерси. Демиджът на айспата е направен от 25 на 50, нали, 25, 50, 75, 100, нали, това е скейлинга. Сега ще прави само единствено 50 демидж, което е приемлемо според мен, тъй като айспата е доста хубав стън, с голям рейндж, хубава дурация, малко мана и така нататък. Liquid Fire DPS-а е увеличен, лидгейм ще правите с 5 демидж повече на дик, уху, може да убиете някой. Dual Bread, Burning Slow Duration Increase from 4 до 5 секунди, така че Dual Bread ще прави демидж за 5 секунди вместо за 4 и ще слова за 5 секунди вместо за 4. DPS също е увеличен, вау, това е голяма промяна. Dual Bread преди правеше 20 демидж на секунда, сега ще прави 78, holy fucking shit. Това ще е много ужасно, бе. Ама все пак хубаво, защото е имало игри, където менедж джекиру ме страх се да доближе и имам чувство, че буквално скила ми нищо не прави, така че това е много хубаво. Поне да се според мен. Може да тръгна да играя джекиру пък. Dual Bread Damage Interval Improved from every 1 seconds to every 0.5 секунди. Вау, и сега Dual Bread ще прави демидж на всеки 0.5 секунди вместо на една секунда. Holy fuck! И Dual Bread Attack Speed Slow е увеличено от минус 20 на минус 30. Вау! Но са му махнали първоначалния демидж. Аха, това променя нещата. Сега разбрах защо демидж е бъфан. За първоначалния демидж го няма. Но правите с 20 демидж повече лейт гейм и словът е доста по-зловещо. Това е супер. Blade Fury Go Down Increased From. Окей. Бъф за въртележката. Лейт гейм с 3 секунди. Въпреки че тя не се използва на late game, освен за избегване на спелове и така нататък. Хубаво. Джигърната не е едно от най-силните керите, ама е супер забавно кери. Едно от любимите керите. Мой керите, защото е супер агресивен. Така, добре. Мана лик стън дюрейшн инкрис фром токс. Окей, като цяло с дядо ще стъмвате повече с мана лика. Late game 3 секунден стън от мана лик. Вау. Супер. Дядо е още по-хубав спорт. Legion Commander. Movement of courage only increased 1 extra. Така, какво? Окей. Значи, рефлекта ви, така ще го наричам, всички му викат рефлект по няколко мене. Movement of Courage вече ще има само една lifesteal атака. Защото преди е можело да има повече от една. И мисля, че знам за какво говорят, аз съм виждал по някакво нома да удари. Много най-едлен Legion Commander, който просто да удари няколко пъти, да се напълни супер много и да го убие. Може би за това са го правили. Аз не съм играл все още Legion Commander, така че не мога да говоря за нея. И бъфът е увеличен на една секунда. И кулдаун е намален от 1.2 на 0.9. Вау, найс. Окей, поздравя. Въпреки че тази герои, които са наяжда лесно в публик игрите. Така, Lightning Storm е нърфнат. Lightning Storm на Лешрак е нърфнат, what the fuck. Вече отскача само 7 пъти. Аз не играя толкова много Лешрак, той е един от героите, които изискват адски много фарм, за да правят нещо и могат да се играят като керима повечето хора в публик игрите. Ви карат да играете саппорт, което според мен е гадно, защото губите всичките му хубави свойства. Той е един от тия герои, които ако са на early game става непобедим, защото прави милиарди демидж около него. Някой не бъде убит бързо, става проблемен. А когато вземе бъкъба и го септър, буквално става безсмъртен, защото няма скоро го убиете. И да. Тъмнението ми за Лешрак
Lightning Star Damage е намален с 5, голяма работа, това даже никой нямаше да разбере, ако не бяхме казали. Cooldown е намален от 5,5 на 4, което според мен е хубаво, също може да спамите Lightning Storm. И Mana Cost е намален от 145 на 120, което е хубаво за герой, който само каства спелове. Също може да го спамите в файта. Dragon Slave, така, Aloe Increase from 75 на 150, значи Dragon Slave Aloe-то ви е увеличено с 50, което хубаво, поне според мен е. Лина, не знам, поне аз не мога да игра Лина, Лина според мен е тромав герой. Може би аз греша, но просто за мен Лина е доста тромав герой и не го харесвам. Предпочитам да играя Ето Пич Лен. Значи да видим какво става. Fairy Soul ще ви дава със едно повече movement speed. И Fairy Soul Duration е увеличен от 7 на 9, което е хубаво сега, ако искате да играете Керри Лина с Десолатор и други демидж предмети. Така, окей. Лайан, Аганим, скиптера вече ви дава Aloe. Вау. Значи, ако купите Аганим, ще правите 200 Aloe около човека, който нюквате. Което ще е доста приятно, ако имате Магмус от отбора. Ако имате Магмус от вашия отбор и успеете да стигнете до шиба на Аганим, ще болите много, много демидж. Ще изпарите сигурно повече от половината хилт на някой и ще направите демиджът в 200 Aloe, така че ще стане унищожително комбо. Въпреки че не знам дали Lion ще може да изфарми Аганим, освен ако не адска на Eden. Spirit Bear Tangle is no longer an orb effect. Интересно. Не знам какво да кажа за тази промена. Въобще не играя Lone Druid, не знам какво ще се промени. Вече не е орб, така че кога ще купите на мечката с Кари? Или аз се бъркам с орбовете? Не знам, не знам какво да кажа за това. Ако някой случайно знае какви може да са последствията от това, да ми каже в коментара долу. Лайкън! Вълците вече стават по-бързо невидими. Това е едното. Нали, преди имаме 3 секунди, са 1,7 секунди. Аз не играя Лайкън, така че не. Левел 3. Вълците имат невидимост. Това значи ли, че на първите левели вълците няма да имат невидимост? Интересно. На четвърти лево вълците ви ще имат пасивен скил, който ще им дава 15 хп реген на секунда. Вау, това е доста интересно, особено ако знаете как да използвате тия вълци, защото тия вълци се... Много хора просто ги използват като неща, които им танкват джунгъл и след това въобще не ги използват, но тия вълци са доста здрави, особено като ги бъфите с скиловете си. И сега 115 хп реген ще са доста по-трудни за убиване и ще са доста по-приятни за ползване в гората, ако фармите 24-7. Магмус е станал малко по-умен, с 2 интелиджънс повече. Не, хубав герой за спамене, какво да кажа. Не играя много Магмус и рядко го виждам в игри, така че радвам се за него, надявам се сега е повече, доста хубав е някои отбори. Така, Mana Shield Absorption е бъфен с 0,25, така да го кажем. Най-вероятно няма да усетите, но щита на Медузата е малко по-силен. Което, някой знае какво е против просто причина, че много малко хора играят Медуза и за складска много фарм, трудно се фарми с нея. И лесно се убива early game и така нататък. Не е много хубав герой, освен ако не е префармил. Вау, вече може да имате второ мипо на 3-ти левел, след това да изкарате 3-то мипо на 10-ти левел и 4-то мипо на 17-ти левел. Мипо, много странно, ултимейтът му продължават да го намалят. Преди трябваше да годините задължително на 6, после го направиха на 4, сега го направиха на 3. Интересно, аз не играя мипо. Но не мисля, че това е нещо много специално. Всъщност, зависи какво ще направи. Зависи как ще използва втория клонинг от 3-ти лео. Ако има добро микро, може да фарми гора, може би. И лейн, или не знам. Ultimate ви вече дава и 30% по-малко, нали... Как да ви кажа, намаля ви revive тайма с 30%, което значи, че сте 30% по-малко умрял, което е... Хубаво за мипо, тъй като мипо през повечето време е умрял. Не знам защо хората толкова не умрязат този герой, но когато някой го пикне и също него се пиква 3-4 героя, които го контрят. Морфлинг отново може да каства неща, докато е в waveform. Интересно. Преди време беше от тия герои, които буквално скачат във файта, изпаряват някой от вашия отбор на един път, с всичките си скилове, просто са
просто се дашва и сира абсолютно всичките си, нали, неща от типа на Ethereal Blade, нали, Waveform-а след това удара за бонус демидж, накрая винюква и го изпарява и се връща някъде назад при отбора си с ултимейта си. Той отново може да го прави. Може би това е направено, защото този герой е ужасен, освен ако не може да прави това нещо. В смисъл, Морфлинг е малко гарен за ползване. Поне аз съм играл бая игра с Морфлинг. Ако не може да пръснете някой, не сте чак толкова хубав герой. Това беше преди самата идея на Морфлинга. Да започнете файта 4 на 5, вие да изпарите някой. Все пак ще може да го правите, който е супер. Wrath of Nature, Mana Cost Increase from 150, така, доколкото виждам, това е ултимейта, сега ще Wrath of Nature. Извинявам се, но забравям имената на скилове, така че най-вероятно ултимейта в late game ще иска повече мана и early game, като цяло 25 мана повече. Извинявам се, ако това е грешка. Deadpool се че удря неща в Fog of War. Това е хубав бъв за некропост, така хората няма да могат да ви джукват в гората и да не може да спуснете Deadpool-а или да спуснете Deadpool-а и да меснете, защото пече се е скрил в гората. Даже може да го спамите между дървета, това е хубаво. Некропост не е от най-хубавите герои в играта, така че хубаво е да го бъфят, да може да убива повече хора. Nestrako, Creeping Fear, Night Mischance, increased from 450%. Уоу, сега ще още по-трудно за бити едно на едно с него, ако случайно е вечер и реши да се би в melee range с вас, което повечето хора биха насрали и избягали, ама не знам, ако сте смел човек, ще ви е по-трудно. Така, cast range в MPL на омачета, travel range. Това мисля, че промяна, за да може да каствате самия скил малко по-лесно. Буквално никса се на няма да касне скилл. Cast range ви ще е същия. Буквално ще може да се преценявате по-лесно стъна. Нали, трудно за разбиране, но повярвайте ми, по-лесно ще стъмвате хора. Unrefined mana... Wow! Oh my god! Unrefined Fire Blast mana коста е променен от 400 на 60% от сегашната ви мана. Wow! Значи, ако не знаете преди време, когато купите Ганим с Огри Меджай, получавате още един стън, който иска 400 мана и беше малко по-ужасен от първия стън. Сега той иска 60% от сегашната ви мана. Wow! Вау. Това ще е много, това е много труден избор в момента. Искаме ли или не искаме да си купим въобще Ганим? Ще си купим Ганим, като може да си купим ЕУ. Знам, че това е много демидж, ама 60% от сегашната имена, вау. Ма, това е лошо, ако го пуснете, като имате много мана, но има пък едно хубаво нещо, че това значи, че винаги ще може да пуснете скила. Ако все пак ако купите Ганим, това е едно другото нещо. Винаги ще имате един стън, който може да пуснете. Независимо, дори да имате 10 мана, той ще ви иска 6. Ако имате 2 мана, той ще ви иска 1. Така че, уоу, това е доста интересно. Трябва да го пробвам в игра. Degen Aura-та stickiness increased from 1 to 2 seconds, което буквално значи, че когато някой излезне алоето, от алоето, нали, на слова, ви ще му отнеме 2 секунди да се махне слова. Което е хубаво. Хубаво е според мен. Имам най-тима много хубав пасивен скил за гонене. Намали са рейнджа на Astral Imprisonment. Окей, това е хубаво. Тогер, който все още не знам как се контрира на лейн. Освен може би с Soul Ring. Че знам, че е нърфнат малко. Уху. Invisible Hero на Trigger Blur. Окей, така, сега ще може да се загледате. И ако случайно някой дойде и видим до вас, ако си гледате пасивните скилла, ще може да забележите. Уху. Blur Duration. Blur Delay е намален от 1.5 до 0.75 секунди, което значи, че изчезвате от мапа по-бързо. Това е много хубаво. В Public Games много често се случва да намирам Phantom Assassin на лейна си, който не съм очаквал, защото не излиза на мапа. Добре. Sonic Wave, Skeptor Cooldown, Rescaled from 100 на 70 на 40, което значи, че ако сте Queen of Pain, ще искате да си купите вече Ганим, защото ултимейта ви ще е на 40 секунди вместо на 170 и 40. Въпреки, че... Да, това е хубаво, особено ако купите Ганим за първи предмет. Знам как ще изхраните всички тази мана, ама... Да, ако вземете Early Ганим, ще бъфите ултимейта доста здраво. Рики е получил двоен... Получите... Хелтриген. Предишният му Хелтриген е бил ужасен, това дори не го знаех. 0.75 Хелтриген на секунда, сега вече има 1.5, това е хубаво. Особено ако играете агресивно, Рикиш може да си хвилите по-бързо.
И какво е това Sun King? Sandstorm му е бъфен от рейнджа му. Sandstorm е рейнджа, нали, он е скил, който той са невидим и прави демидж, ало е около себе си, вече рейнджа е 200 поправка. 525 на всички ранкове. А преди, нали, започваше от 275 и се качваше повече. Не знам какво да кажа, ще е по-досаден на лейн, ако играе на Тония, ще бомби от който само пушва. Shadow Poison, Max Effect, стаки за Increase from 4 до 5. Ако сте Shadow Demon, ще може да стъквате повече Shadow Poison и да взривявате хора от половин хелт. Супер. Това е герой, който много малко хора играят. И това е хубав бъв. Shadow Shaman, Shackle на Duration Increase from така. Еми, ако сте Shadow Shaman, шакалите вещи са малко по-хубави. С 0,25 секунди, една четвърт от секундата. Повече шакал. Не. Master Pandwarska no longer trap Russia. Значи, наскоро видях един експлойт, така да го кажем, където Shadow Shaman използва Wardoids, за да блокира Рошан и така го убиват адски лесно. Вече то трик няма да се прави. Шучаро Шамана е един от тия хора, които на 6 лева отиват, пляскате на Вардо, някой идва, помага ви малко и взимате Рушан без проблем. Silencer, ултимейта ви ще има с 10 секунди по-малко кулдаун, което е хубаво, защото Silencer, както може би знаете, е един от тия герои, които са в файта заради ултимейта си. Mass of Silence, който е адски лошо около целия отбор кастери. Какво е това? Mystic Flare Damage Increased from 600-900, така. Като цяло Mystic Flare Late Game ще прести 200 damage повече. Хубав бъв. Особено ако играете също много дебели хора. Така. Паш Damage Increased from... Вау, Late Game Баша ще прави 100 вместо 70. На раз може да не ми се струва много, ама 30 damage е доста. Особено когато направите армор на някой минус 30. Така че хубав бъв за баша на Свардар според мен. Паунца вече ще прави по-малко демидж на Сварк. И кулдаун на ултимейта му намален с 5 секунди. Това не знам защо са го направили. 4 демидж по-малко на паунца. Може би да не пръскате сапорти толкова лесно, въпреки че да, 40 хилот е достатъчно хилот, че да спаси някой. Така, какво става тук? О, снайпера ще получи 80 повече рейндж лейт гейм. Това е ужасно. Той е един от тия герои, които е много досаден лейт гейм, защото не може да стигнете до него, а също още по-трудно да стигнете до него заради 80 бонус рейнджа на тейк гейм скилла му. Wow. You now gain vision over your target while are casting Nether Strike. Nether Strike беше ултимейта на Spirit Breaker, доколкото помня, което значи, че в момента ще получавате vision, когато си каснете ултимейта на някой, защото преди време, ако случайно тръгнете да кастваш Nether Strike и той се скрие в гората или в джукне за дърво, ултимейта ви спираше. И това беше супер досадно, защото гоните някой, тръгнете да спускате ултимейта, той се скрие в гората и вашата маймуна спре. Тръгнете пак да гоните, тъмън влезне в рейндж, пак спуснете ултимейта и той излезне, нали, скри се в мъглата и маймуната ви спре. Найс. Така че, малък бъв за Spirit Breaker. Направили се Storm Spirit с 5 movement speed по-бавен, нямам никаква идея защо, той е изключително бавен герой. Може би защото искат да се движи само с ултимейци, не знам. Свен вече има с 3 армор повече, което е сравнително хубав бъв, защото сега хареса на лейна ще е доста по-слаб. Нали, ако някой ви харесва, това е 3 армор, вау, много хубаво. Също така Warcry late game ще има с 4 секунди по-малък cooldown, което значи ще може да гоните много повече хора, това е хубав бъв. Много малко хора играят Свен, а и е също много малко играят Свен, това е хубаво да го бъфят. Thunder Cooldown Reduced From, няма да въобще да говоря за Terror Blade, не съм го играл от милиарди години, така че въобще няма да коментирам за това, извинявам се. Така, Tidehunter, Kraken Shield Debuff Threshold Reduced From 600 Damage to Taken, така. Ако случайно не знаете за какво става дума, Kraken Shield е този скил, който ви намаля демиджа, който ви влиза и когато, нали, преди време, преди сегашния патч, ако ви стънат и ви направят 600 damage, вие си махате стъна и абсолютно всички други дебъфове. Сега ще трябва да направят само 450 damage late game, което е хубаво. Ако някой ви стъни и ви нюкнат, ще може да си махате стъна и да избягате. Може би. Също така damage блока е увеличен на 40 late game, което е приятно, ако въбият, ще ви правят 4 damage по-малко. Хубаво е, ставате по-танки. Но това е герой, който трябва да е танки. В смисъл, той скача, пуска си нещата и след това само умира. Кой ще ставате Тимбърсал? Вау, стента му е намален. Това е хубаво да нърш на Тимбърсо. Много, много мразен герой, поне за мен на лейн. Има страшно много хелт, има страшно много реген, не може да го харасвате.
заради последния му скил, има страшно много реген, получава и бонус армор, така че да го нашнат с тента е хубаво според мен, ще умре по-лесно. Тикър, ултимейта вече ви отвоява рейнджа на лазера и ви отвоява ракетките, което значи, че рейнджа на лазера ви ще стане огромен. Гледах го в интернет, рейнджа е наистина, повярвайте ми, много огромен рейндж и така ще може да нуквате хора от супер далеч. Ракетките ви ще правят буквално двоен демидж, защото ще може да ударите 4 човека. Което значи, че ако купите еганим, ще може да седите отдалече и да спамите хора преди файт и да ги харасвате много зловещо. И след това, нали, тъка сте шибан тинкър, ще може да се върнете до базата, да се напълните маната. Така че да, само че не смятам, че еганима ще си струва парите за тия два скила. Не знам дали някога бил го взел. Почитата се по-хубо да купите хекс или нещо такова. Какво е това? Overgrowth Alloy Increased From, значи, колко помня, Overgrowth е ултимейта му, ултимейта ви ще има повече рейндж с персе, което не знам дали е хубаво, в смисъл все тази, дървото имаше бая рейндж, ултимейта му е хубав. Nature's Gaze Cast Range е increased от 300 на 600, това е хубаво също, може прати хора невидими по-лесно, от по-далече. Така, какво става нърф за Fervor скилове? Всъщност нърв за early game-а, да, нърв за early game-а и нърв като цяло. Late game ще имате само 4 стака вместо 5, early game ще имате 4 стака вместо 2, така че buff за early game-а и нърв за late game-а бих казал. Мисля, че първи път се казах грешно. Но пък ще получавате повече attack speed на стак, така че най-вероятно се контрира, да. Преди е било 20 на стак, сега е 16, 22, 28, 34. Забелязвам, че в играта с всеки патча започва да вкарат много повече скейлинг на скиловете. Това е хубаво. Така, Secondary Units hit by Snowball now take the same impact as the primary units. Ако ударите, какво е това? Стънът е увеличен с 0,25 секунди. Демидж е увеличен с 40, ако ударите още някой, ще издат повече демидж. Тобто ако ударите някой друг, освен главния си, главната си жертва, така да наричам. Махнар са 50% трешхолда на ултимейта ви, което значи, че преди време, като кажа, имам преди сегашния патч, тъй като това патч също не е излезнал. Демиджа с ултимейта, който можеше да направите, беше максимално 50% от хелта на някой. Така че не можехте да отидете и да спляскате някой от пален хелт. Но сега ще можете, защото това е махнато, трешхолда е махнат и критикал вече не е троен, ми е 3,5. Holy shit! Support и prepare your arms. Това ще е доста интересно, особено като купите теслато, ще пръскате хора. О, това ще е интересно. Сега може да играем още повече тъск. Супер яка, агресивен герой. Така, Soul Ripa е с намален кулдаун. Окей, 6 секунди late game, ще може да хилвате малко повече или да направите малко по-бърз демидж, това е хубаво. Undying е от тия герои, които трябва да оцеляват във файта, за да може, нали, да направят максимално демидж. Така че надявам се, че с 6 секунди ще може да си използвате Soul Ripa повече от един път във файт. Така, Wave of Terror, скилът на Venge of Spirit, който намаля армор и прави малко демидж, вече ще намаля 6 армор late game, което е хубаво, това е като десолатор. Да купите и десолатор. Вермансър, без демиджа му е увеличен с 5, така че ще фарми по-лесно. Да фарми по-лесно, защото абсолютно никой няма го играе за кири. Но ще е по-досаден на лейн, като тръгне да ви харасва. Така, бейс хъпъргена ви е увеличен. А не, всъщност е намален. От 0,75 на 0,25. Ужасен хъпърген Вермансър, съжалявам. Висаж, movement speed му е намален с 5, не знам защо. Маната на Грейвчил вече иска... Грейвчил винаги ще иска 100 мана, независимо на кой левел е. Преди беше 70, 80, 90, 100. Мисля, че това е защото преди поне никой не дигаше Грейвчил повече от един път. Сега ще трябва да го дигаш. Също сега сте преебани early game, няма да може да спомните толкова много. Familiar Snow Properly. Вече са напълно спелмен. Те, че гаргите, които спамвате, са напълно спелмен, преди са имали само
96% Magic Resist и са били имен само за някои стънове. А сега ще са имен за всичко, доколкото разбирам. Uphill Max Duration Increase from 12 to 16. Upheaval. Upheaval мисля, че беше слово му, надявам се. Така че да. Дурацията на Upheaval е увеличена от 12 на 16. Wow, този скил. О май гад, този шибан клип стана 1 час. Не знам дали някой ще успее да го изгледа целия. Ако случайно сте изгледали клипа до тук, оставете един коментар. Ще интернет бисквитка. Добре. Focus Fire, което е доколкото помня ултимейта на Wind Ranger, е намален. Мана коста поне е намален. От 250, 300, 400 на 150. Това е супер яко, така че late game няма да си хъпите маната. Focus Fire no longer has a cast animation. Така че яко. Вече няма ти cast анимация, направо почва бити. Witch Doctor Maledict. Лоето на Maledict е увеличено с 15, което е изключително малко, няма да забележите, но може би ще е по-лесно да фаните двама човека в Maledict вече. И Voodoo Restoration вече ще иска по-малко мана. Както може би забелязате, нали, от 25 на 20, от, 3, от 50 на 30, от 75 на 40 и така нататък, нали, скейлинг. Paralyzing Cask can now bounce to units in Fog of War. Това ми звучи опното. Ако случайно хвърля шиваната колба върху някой и до него има някой в тъмното, ще го стънна. Това ми звучи малко опната игра, но айде ще го приемем. Rat King, който е бившия Skeleton King, Reincarnation слово вече е увеличено от 50 на 75%, така че ако случайно Rat King умре около вас и искате да избягате, ще ви стане тъпо. И дължината на слова е увеличена от 4 на 5 секунди, така че да, ако случайно искате да убиете Rat King, за да му вземете ултимейта и да избягате, това най-вероятно ще е невъзможно. Arch Lightning Cast Range Increase from 700 to 850. Това според мен е хубаво, защото Lightning-а имаше 700 range, което пак е доста, ама сега ще могат да спамят по-далече, защото Zeus през повечето време сквиши писав шет и може лесно да умре от някои нюкове, така че сега ще го спамят по-далече. Така. Баунтито на куриера е намалено от 175 на 150, така че куриерите вече няма да дадат толкова много пари. Arcane Boots, когато ги пуснете, те ще искат 10 мана повече, така че малко по-малко се струват, но пак са много хубави бутуши да зададете мана на отбора си. Battle Fury Cleaver е станал с 25 рейндж повече, уау, по-лесно фармене, по-лесно убиване, late game с Faceless Void, който е бъфен по-горе. Така че да, хубав бъф. Надявам се повече хора да взимат Battle Fury, това е хубав предмет, особено на героика Void. Ако фаните няколко човека един от друг, имате Battle Fury и Daedalus, или както се казва, може да пръснете някой само с плаша. Така, Blink Dagger вече не иска мана. Най-после Blink Dagger не иска мана, толкова много фейлнати блинкове и не ста от моя страна, защото не си знам маната. 75 мана беше доста мана за един блинк, сега вече е малко, така че Blink Dagger бъфен, yes, това е много хубав предмет, ако знаете, аз го взимам даже на Урса. Бутилката вече може да бъде използвана върху вашите приятели, ако задържите Control Key. Все още не можете да дадете руни, но ако случайно искате да дадете на някой да си сръбне от вашата бутилка, вече просто може да използвате бутилката върху него и да му кажете сръбне се, и той не може да каже не. Така че да, няма да имате проблема с който руснаци ви крадат бутилката, това е супер яко. Diffusal Blade, Agility бонус е увеличен от 22 на 25 и от 26 на 30, това е бъф за Diffusal Blade. Въпреки че това ще направи Phantom Cancer доста по-досаден герой. 4 Agility не е много, ама това 4 Agility е... Понякога е много, особено на 1 милиард иллюзии лед гейм. Drum of Endurance. Окей, Drum of Endurance вече струва 75 голд повече и държи 5 чарджа. Държите 5 чарджа вместо 4 чарджа, това е бъф за Drum of Endurance, това е хубав early game предмет. Който се взимаше доста често и сега за 75 голд с един чардж повече, мисля, че пак ще се струва, така че пак ще продължавам да взем дръмса. Това е доста хубав манерген, доста ефтин хелтър да гейм и така нататък. EU Scepter of Divinity, cooldown reduced from 25 на 20 секунди, така че EU е бъфен. Това е хубав предмет, може да спирате много неща, например някой се блинква между вас, пускате му EU, някой космическа крава чарджа вашия отбор, пускате му EU и така нататък. Force Travel Speed is reduced
Така че форстафа ще бута по-бавно хората. Хората бутни с форстафа ще летят с 0,1 секунда по-бавно. Най-вероятно няма да се забележи. Iron Branch. Iron Branch-овете вече че искат 50 gold вместо 53. Най-хубавия предмет в играта стана по-ефтин. Това е най-хубавия предмет, смисъл за най-малко пари получавате най-хубава статуя, така че да, вече ще може да взимате повече клечки. Mask of Madness Lifesteal е инкриснат от 17 на 20%. Това е хубаво, аз много обичам Mask of Madness, това е един от любимите ми предмети в играта и вече ти имам 3% повече Lifesteal. Бе, не го е за какво, тъй като аз поне никога не купувам Mask of Madness заради Lifesteal, купувам ги заради ефтиния attack speed. Change the area type that is used when static charge hits units, what the fuck? Това не го разбирам. Преди използвал Коун, за да намери валидни таргети, към които да изкочи. Явно преди самия Мионир е търсил по различен начин, Лайтнинга му е търсил по различен начин неща, от които да изкочи, като Коун напреде. Може би фащ, ако тук има един юнит и Лайтнинга го фани, той ще отскочи и така напреде, а сега ще е в АОЕ, тъй че може да отскача по много странни начини. Така, Necronomicon Unit Balance Increased from 100, така. Окей, когато late game убият вашите Necronomicon Unity, ще получат 50 гол от повече, така че не забравяйте, че late game, ако случайно някой уби двата ви Necronomicon Unit, той ще получи 400 гол, което е повече от Q. Армора им е намален от 6, нали, както преди скейлинга, 6, 8, 10 на 4, така че вече ще са доста по-лесни за убиване late game, а Necronomiconите бяха адски трудни за убиване, особено ако ги бият с някой support. Пак имаше хора, които просто купуват Necronomicon, пускат го изпращат Necronomicon юнитите да бият по някой сапорт и то сапорт трябваше или да бяга на кула, или да се занимава с пърно време с това да ги уби. Но пък кулдауна също така е увеличен, така че няма да може да ги спамите много. 80 секунди беше преди кулдауна, сега кулдауна е 95 секунди, 15 секунди повече кулдаун, така че да. Ще трябва да изчакате малко повече преди файт или нещо такова. Къде ми тригър тоналист от Transfer One Charge. Така че вече ако държите два ларда, искате да дадете един лард на някой, може просто да го използвате и ще дадете един лард на някой от вашите съборници. Това е много хубаво, може да разделяте лардовете. Така че ако сте соло лейн, или на дългия лейн, вашия спорт може да купи след два ларда, да ви даде един лард и другия лард да го запази за долната руна и да пази керето с него. Това е много хубава промяна. Добре, Радианса. Бонусът е бъфен с 5. Радианса е хубав предмет на някои герои, например Спектър, Doombringer и така нататък, така че 5 демит повече. Пред мен ще се струва, особено ако го вземете рано. Рефрешер Арбастрос 75 год по-малко. Не знам, не ми е било проблем цената на самия рефрешер. Ring of Akil е бъфен, вече дава 9 agility вместо 6, което значи, че ще го взема още по-често на герои, които изискват сравнително по-чема на early game. Rod of Atos вече дава с 25 хелт повече. Не знам дали това ще накара някой да взема Rod of Atos. Rod of Atos е от тия предмети, които много рядко се виждат late game, въпреки че имат доста оп над слоу. Това е хубаво, нали, за някои герои, има много хора не го вземат. Сега се надявам, че някой поне ще го взема. Аз съм го вземал няколко пъти и в повече ситуации паднах. Това беше и грешка. Ще бъл на Рода Фатус. Санджи и Яша. Слово е лежено 4 на 5 секунди, това е много хубаво, така че вече ако купувате Санджи и Яша, за да гоните хора, ще има напълно невъзможно да ви избягат 5 секунди слово, който ви чупи краката е много лошо. 32% слово. Вау. Сентри лардовете са получили същия бъв като нормалните лардове. Може да си ги споделяте. Shadow Amulet, Fade Delay е намален от 1,8 секунди на 1,5 секунди и вече му се използва на съотборници. Окей, тоя Shadow Amulet вече стана малко по-хубав. Преди беше, честно казвам, много щитав предмет, тъй като не се струва като статуе. И през повечето ситуации тоя тази невидимост, която можеше да използвате, не ви спасяваше никога, ама сега може да използвате да спасти някой друг, така че може би е малко по-добре. Окей, Shiva's Guard. Arctic Blast Range Increase from 700... What the fuck е това? 719. Кой е смисъл рейнджа на това нещо? Вече е увеличен на 900, както повечето предмети. И Speed е увеличен от 300 на 350. Това ми харесва, защото Shiva's Guard имаше ужасен Speed.
и спида беше много ужасен. Нали, ако искате да фаните някой с нея. Бъв за Smoke of the Seed, нека да се надяваме, че тия 4 секунди невидимост ще помогнат на публик игрите да станат по-интересни и повече хора да купуват Smoke of the Seed и нали, да се ганква повече и така нататък. Stacking delay decreased from 3, така, като 6.5. What the fuck? Max targeting range increased from... What is this? Окей, може да се телепортирате малко по-далече от кула, което най-вероятно ще значи, че на определени кули, например долната кула на Radiant отбора, ще може да влизате в дърветата. Интересно. Trinkle Boots вече дават още повече movement speed. Супер. Лич и всички други саппорти ще са много щастливи. И хъпър ген е увеличен, вау! Найс, много хубаво. Вело Дискорд, Strength Agility Damage Bonus increased from 3 to 6, вау! Як бъв за Вело Дискорд, това е много хубав предмет, особено ако искате да нюкнете някой. Ако имате Зевс, например, ако сте Зевс, може да купите това, да го пуснете на някой или на много хора, защото лайто е огромно и да си изсерете ултимейта, да зрите цял отбор, вау, найс! Окей, това беше всичко. Клипа е цял шибан час. Надявам се, че има хора, които са достатъчно вманечени по дота, че да изгледат целият този клип. Така че, ако имате някакво мнение по този патч, ако ви харесват промените по нещо или не харесват промените по нещо, оставете коментар под видеото или пишете във форума. Във форума ще направя също тема, ще пусна видеото там. Ще сложа линк към ето този сайт, който би трябвало утре да получи ден 3, така че очаквайте нови неща. Може би ще се обявят нови предмети, нови карти, какво точно представлява евента и така нататък. Обаче би трябвало да излезе до няколко дена. Това беше всичко, благодаря, че гледахте. Ако сте оцелели до края и бай-бай!